Да се види, че съм се качил догоре. Айде, Джони! Давай! Добре! Добро! Не съм го качвал до края. Защото не се вижда. Само го качи до края за първ път. Да. Истинско качване. Макар че накрая помогнах малко с крачето. И какво набра? Той забуксова, горе беше спрел. Викам, айде изпри себе, мама ти дева, изтрук дева. Да, не може отбетниката много хубав мотор да телевизия, всеки да ме изкара човек. А на тебе ръчките не ти казва да ги разлабиш. Но малко си ги разлабил повече. Това виж колко трябва да се добре. Вратни му това. Не фащай ръчката, хвани тук. Ръчката ако фанеш не мога да скриеш. Малко и да стоиш, защото иначе вибрацията бяга. Ако не бягат ти утли, аз не мога да ги фанем, братле. Не бе. Сега съм я тия на бутал, поне не можеш да фанеш пирачката, като се спусках. На бутал съм я навътре на по-дебелото на комилото да фане малко.